Каям грешен човек, аз не мога без теб. О, Исусе, Спасителю благ, лъх и пара пред тебе всеки човек, а ти си спасъл на нашите души. Ангелите прославят и издигат сега теб, Исусе, Спасителю благ. Ние грешни човеци на тази земя обичаме, Боже, Твоите слова. Ако не е милостта Ти, о Боже мой, човекът чрез дела дали ще се спаси? Много чудната Ти милост, о Татко мой, ще застана аз пред Тебе и ще чуя, че съм Твой. Много чудната Ти милост, о Татко мой, ще застана аз пред Тебе и ще чуя, Ти си мой. Твоите думи дарява душата с живот и очиства сърцето от зло. Твоята милост ни прави, о Боже, Твой народ, за да бъдем с Тебе в едно. Знам, че идва наближил е вече Твоя ден, ден спасителен и най-блажен. Ще погледне с любов Ти към всяко сърце, което вярва ще сте в небе. Ако не е милостта Ти, о Боже мой, човекът чрез дела дали ще се спаси? Много чудната Ти милост, о Татко мой, ще застана аз пред Тебе и ще чуя, че съм Твой. Много чудната Ти милост, о Татко мой, ще застана аз пред Тебе и ще чуя, Ти си мой. Аз, Господ, Те призовах в правда и като хвана ръката Ти ще Те пазя и ще Те поставя за завет на людите и за светлина на народите. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека.